Добре дошли в ръководството за регистрация в NITOS Matrix, мобилна версия. Помолете човека, който ви е поканил да се присъедините към екосистемата, за линка. Ще кликнете върху този линк. Там ще влезем в страницата за регистрация. Първо се уверете, че потребителското име, което се показва най-отгоре, е същото като на човека, който ви е изпратил линка. Сега нека продължим с попълването на формуляра. Първо, потребителско име. След това, вашето собствено име. После, вашата фамилия. Сега, нека въведем вашия имейл адрес. Бутонът «Проверка» ще стане достъпен. Кликнете върху бутона и код за валидиране ще бъде изпратен на вашия имейл. Нека да разгледаме имейла ви. Бихте ли могли да отворите имейла? Копирайте кода. Където пише «Код за потвърждение», моля, поставете получения код. Задайте парола. Потвърдете паролата. Важно! Първата парола и потвърждението трябва да са еднакви. Приемете условията и кликнете върху «Присъединяване». Готово! Сега имаме създаден акаунт в NITOS Matrix. Нека влезем в акаунта си. Въведете имейла и паролата си. Кликнете върху бутона «Вход». И така можете успешно да се регистрирате в екосистемата на NITOS Matrix.